Здравейте на всички, казвам се Стойчо Керев, автор, водещ и продуцент на Новото познание. Голяма част от хората, които общуват с мен в Facebook, в YouTube, през социалните мрежи, ми задават въпроси за това какво предстои от тук насетне за този проект. Ще се опитам следващите минути да ви кажа няколко думи, да споделя с вас неща, които не са попадали в обектива на нашите камери и на страниците на новотопознание.com. Иска ми се да кажа и няколко лични думи за онова, което заедно създадах. И мога твърдо да кажа, че наистина заедно. Пълните зали в България, огромната и нестихваща кореспонденция между мен и нашите зрители ме кара да си мисля, че това е вярната формула. Но сега накратко за това, което искам да споделя с вас. През 2018 година информация за земетресения под 5 цяло по Рихтер въобще не попадаше в информационните сайтове. Тази информация някак убягва. И знаете ли защо? Причината е проста. Земетресенията започнаха да стават все по-силни и все по-силни. Активирането на така наречения огнен пръстен ни дава категоричната си оценка за онова, което се случва в земните недра. Между другото, катаклизмите, за които говоря сега, бяха предсказани или по-скоро обяснени от нашите лектори в телевизионния филм «Конспирация 2017», който голяма част от зрителите на България видяха. Разбира се, въпросите, които получавам за «Конспирация 2017» са напълно основателни. Има някои критични оценки за него, като например това, че той не е дал още и по-голяма част от информацията, с която разполагаме. Признавам, това е така, но не всеки е готов и не всеки може да приеме такъв тип информация. В голяма част от случаите тя може да бъде обявена дори за алтернативна. Но да спрем с конспирация 2017 и се фокусираме върху 2018 година, която ни подсказа нещо категорично. Информацията, с която ние разполагаме като веб страница и телевизионно предаване от нашите партньори в чужбина, ни наведе на мисълта, че промените, за които загатвахме през 2017-2018 вече ще бъдат факт. Такива промени започнахме да виждаме с очите си. Ще отворя една малка скоба. Франция. И затварям скобата. Но да оставим Франция също на страна. Какво се случва на така наречения информационен фронт? Манипулация, дезинформация, фалшиви новини, хибридни войни. Всичко това са понятия, с които, според мен, умишлено ни заливат, за да могат да дефокусират нашите очи и ние да не намираме баланса в това огромно море от новини. А балансът е един камертон. Камертонът на познанието, с което ние разполагаме и никой друг. Този камертон може да се оформя единствено и само от нашата, нека да наречем, деликатна информираност. 2018 година направи така, че ние в екипа да се постараем да ви представим колкото си може повече алтернативни новини. Голяма част от тях може би търпят критика. Твърде възможно в нея да имате и вашите основания. Друга част от нея обаче дава една ясна картина за онова, което ни заобикаля. Това беше и повода и причината да създадем новия ни филм «Измамна реалност». Какъв е светът, в който живеем? Измамна реалност. 5 април. Зала 1 на НДК. Един филм на Стойчо Керев. В него ще разкажем неща, които могат да се сторят на много хора нелицеприятни. Ще отворим една врата, която може да ни заведе там, където никога не сме искали да стъпваме. Премиерата на филма е на 5 април в зала 1 на Националния дворец на културата, а билетите може да намерите на касите на НДК
или на tickets.ndk.bg. Мисля си, че 2018 година е на път да отвори една друга врата. Но ще изчакам това да стане официално и ще го съобщим публично. Вероятно, новината си заслужава. Заслужава си. Нека да погледна сега моите записки, защото искам да споделя с вас още нещо изключително важно, което пропуснахме да кажем. Демокрацията вече не е ценност. Тя е инструмент в ръцете на хора, които си позволяват да вербализират нови формулировки, нови кодировки, но по никакъв начин демокрацията вече не е ценност. Поради една проста причина. Тя престана да служи на всички нас. Приемете това като закачка. Абсолютна закачка. В голяма част от срещите ни с хората в България, ние с лекторите, с които посещавахме градовете на страната, успяхме да открием едно ценно, изключително ценно качество на българина – желанието за знание. Но манипулацията на знанието днес е по-голяма от всякога. Повярвайте ми. В такива моменти ми идва да кажа и нещо друго. Че днес като че ли отново се връщаме към езоповия език. Към този език, който не казва всичко, а просто го загатва. Вероятно няма нужда да ви казвам каква е причината. Когато в света няма лагери и има една доминираща сила или две, но те не са разделени на лагери, нещата изглеждат съвсем различно. Обвиненията, че... Само секунда да погледна колко минути говоря. 8 минути. Съвсем кратко. Обвиненията, че понякога не казваме, не искаме да споделим, не бива да бъдат към нас. Защото, повярвайте ми, ние не преминаваме толкова лесно през редовете, с които разполагаме като информация. Ние се вглеждаме във всеки един от тях и бъдете сигурни, внимаваме много. Първо, за да не заблудим вас. Второ, за да не ни обвините в манипулация, в което редовно съм обвиняван. И трето, всички вие сте достатъчно образовани, за да можете да разчетете сигналите, които с лекторите на програмата ви даваме. Всички вие знаете много добре къде се крие разковничето, за да открием истината. Аз вярвам, че през 2019 година ще имаме възможност да говорим по-открито. Да, новото познание продължава и през 2019 година. Да, темите, които винаги сме разглеждали по един алтернативен начин, ще продължат да имат своето присъствие. Не, ние няма да ви заблуждаваме. Не, ние няма да ви даваме готови решения. Не, ние няма да ви караме да посетите този или онзи сайт. И като казвам този или онзи, много ни се иска да разкараме всички реклами от сайта ни. До една. Обмисляме нещо с колегите, което е някаква форма на приятелски абонамент за определен тип статии, за да можем по този начин да отстраняваме рекламите от страницата ни. Бъдете сигурни, и аз не ги харесвам. Ще говорим за друго. За това, че е време да си отворим очите толкова широко, че да провидим отвъд мъглата, с която ни засипват всеки ден. За мен е голямо удоволствие да чета дори откачените ви коментари понякога. За мен е голямо удоволствие да виждам онзи дебат
в тези коментари, който предизвиква съвършенно различни усещания от хейтърските дивоти, на които всички ние сме се нагледали. Какво още исках да кажа? 2018 ни възпита. Тя много бързо показваше кой е наш приятел и кой не е наш приятел. Замислете се колко бързо през 2018 година вие разбирахте кой се стреми да ви хване за гърлото и кой може да бъде човек, на когото да разчитате. Планетата вибрира по различен начин. Чудесно! Сега е времето голяма част от вас да се запитат какво правя аз? Как се променям? Дали въобще се променям? 2018 година раздели хората на две. Тъмни и светли. Два влака, в които тъмните и светлите, без да определяме кои са добри и кои лоши, поеха по своя път. Всеки един избра. Ще се радвам заедно с вас през 2019 година да сме в един и същи влак. Благодаря на всички онези, които трупат гледания на нашите предавания. Благодаря на всички онези, които четат с интерес нашите статии. Благодаря на приятелите, феновете, на всички, които не спират да се забавляват и да тренират ума си с този любознателен проект Новото познание. До скоро!